Здравейте! Първият ми клип нещо стана, като изтрих данните и няма да има втори или трети епизод за това. Написах кода за село и е доста интересно. Всъщност не ми е за пръв път, но да се правим по-яко. Не помня навсякъде какво има. Предния път нямаше тия три неща зелените. И как забрах името, така. Имаме кирка, това знаеме, и там имаше май още. Не помня. Сега ще видите какво има в другата наковалня, но ни трябва нещо. То готиното е, че имам къща и не се налага да си правя. Не, че не мога или че ме мързи, но просто казвам. Ако искате да си направите село, напишете просто 3Х на английски език. Напишете 3ХХ и ще ви се получи това село. Един път аз и още мои 3 приятели играхме. Беше много готино. По-добре играйте един или двама. С един е малко тъпичко. Тук. И така, да започваме да си събираме материал. Зайците малко са бързи и бягат. Тук под мен съм сигурен, че има пещера. Да, има пещера. Това е скелет. И така, на първа част, която снимахме предния път, нямаше такова. Обърках се. Какво исках да кажа? Извинявате пак за затрудненията, но просто не ми се сърдите на мен. За пръв път ми е. И много се вълнувам. Интересно ми е. Все още не съм влязъл в сферата. Още не съм го повярвал, но ще стане и това. Така, трябваше ми нещо дърво, такова да се кача в къщата, защото всъщност си намерих друга къща. Тази е по-готина. Така. Сега да обработим дървото. Ще вземем една да си направя, да може да ги стрижа. Защото никога, като ги убивате, когато имате 2 айрън, веднага направете да стрижете птици. Знаете ли защо? Защото става много гадно. После имам колко айрън? Къде? Чакай, аз имам айрън. Нямам къде отиде. Не беше 4. Както и да е. Ще вземем кирка и една брадва, защото, както знаете, в Майнкрафт за мен най-важното е дървото. Без дървото няма такова, няма без дърво, няма. Без дървото просто няма клечки, а от клечките няма инструменти. А от инструментите няма други, като камък, като коло и не можем да събираме.
А не може вечно да сме с дървени неща. Защото не може вечно, но ако вие искате това лично ваш, само вие можете да си го решите. И пак искам да ви кажа нещо. Много е лесно да си направите профил в YouTube. Просто питайте майка ви, който може и който знае. И това дърво е станало като топка. Тук има пясък. Не ставя тук. Глупаво човече. Да, исках да ви кажа, че се извинявам за това, за което изтрих данните на Майнкрафт, които в тези данни, които имаше предната версия, версия ми предния сървър, където ви казах, че ще има още продължение, но за съжаление ще няма. Ако се чудите защо няма други, ще видите този клип и ще ви кажа, че няма да има други. Няма да има други такова. И да ви кажа нещо, може вие да го знаете, но искам да ви кажа. Тук, като нали знаете, че... чакайте. Тук селяните съдят. Вие, ако идете да вземете това, което искате, тук отдеве видях една ябълка, но не знам къде ще. Къде си ябълчице? Май ги взех една ябълка. И... сега трябва ми камък. Откъде да взема? И също селяните, пак искам да ви кажа. Селяните много след малко ще се стъмни, а аз ще мина да малко пълна. Къде сте овците? Гладен съм. Защо тичах? Добре, че има репички. Репички, искам репичките. Аз съм гладен. Не си разбраш. Вече съм готов. Сега трябва да търсим овце. Къде сте? Като извикам няма да дойдат при мен, но няма нищо. Отдеве видях тук една, ето тя е яла. И къде отидеха ти овци? Като играхме с приятелите ми, пак събирахме така. Ето също, забравих да ви покажа, може да си вземете дърва. А ако искате такова, пак става с това. И тия падат на копчета. Това май са рози. Но там не искам да влизам, защото аз го казах в предния клип,
Не съм един от най-добрите в пещерите. Просто не съм най-добрия. Един приятел от нашия клас ми каза как да си направя, че го попитах. И аз искам. И било доста интересно. Аз се написах Криси 65, а той е SkyBG. И неговите клипове са много готини. Така. Ето тревата, тя тук не може. Глас. Виждате как може да посетите тревичка. Ела да опиташ брадвичка. Тя сега никак не ги е страх. И много рядко може скелет да ви пусне лък. Май се правеше... това става скоко. То помага да такова да растат. Като насадите, например, моркови в градината ви, веднага ще имате... Веднага ще пораснат с това. Значи трябва да остава някои джунджурийки. Не ми трябва. Клипът ще бъде до 15 минути, защото предният беше 17 и нещо и не стана. Не можех да го кача, защото беше твърде. По-добре и аз като селянин да си влезна в къщата. Не че съм селянин, но казвам като тия. Пази с пъти, бе. Някой път селяните са много дразнещи. Пай се, бе. Само ти никой друг. Който влезе, влезе. Да, вляза. От зомбите по-добре не ги яще, защото ако искате ги яще, но става... Не помня какво ставаш. Ще стичам малко от стаята. Трябва нещо да правя да се измора. Аз съм пусна зомбитата, какво стана? Нищо, ще извинявате малко, но... И... Това беше клипът. Дано да ви е харесал. И чао!